И кога се случи? Ние имаме информация, че през ноември е станало първото сличане. Още лятото имаше проблем с почвата. Само земята се беше слекла, къщите бяха горе. Даже аз имам снимки, когато са още горе къщите и бях ги изпратил на някои от вашите колеги. След това обаче есента като дойде, къщите лека по лека потънаха и вече сега от последния дъжд, който в момента, значи в събота, който валя, събота и неделя, два дена, къщите буквално съвсем потънаха и се свлече и тук мястото, което е съседното. И разликата, значи, между тази събота, която е свличането и преди 10 дена, аз го имам в снимки, от порядъка на 3-4 метра има потъване. А за кмета той казва, ние го знаем проблема, той не е толкова голям. Говорим за кмета на Булчик? Булчик, да. Само, че проблема е много голям и все по-голям става, защото нищо не се предприема. Трябва да се вземат някакви спешни мерки, да се направи някакъв проект за укрепване тук на място. Знаете как е на двореца укрепено място, не е толкова сложно, има камъни горе от момчил от кариерата. Могат да се направят такива зидове, както е укрепена трета зона на комплекса Обена, нали, както са с стълби и с такива неща. Това е съвсем елементарно, има материал, трябва организация и малко повече интелект. Това, което липсва на общината, за да може да се спре на, както се казва, на първо четене да се реши проблема. А той иначе има много какво може да се иска още да се направи, но това с укрепването с камъните е най-елементарното. А вие страхувате ли се и всъщност имате ли някакви ултиматуми да напускате? Самите вие смятате ли да предприемате? Значи, ние ултиматуми нямаме. Тук бяха сложили ни табели за това, че сващате. Те вече са долу в дерето табелите, защото те ги сложиха лятото още. Да. Дойде една голяма бригада от общината, 15 човека, сложиха три табели и един ленти опънаха и си отидоха. И за тях вече въпрос е решен. Не става въпрос изобщо за напускане, а става въпрос за това как да се реши този проблем, защото той настъпва и вече тази година е много. Ако сега не се реши, след една година вече ще бъде тук тези къщи, които ги виждаме наоколо още, те просто няма да съществуват. Колкото по-бързо се вземат мерки, толкова по-малка ще е щетата и за държавата, и за хората. Защото рано или късно това трябва да се укрепи. Няма как. Не може да го оставим да отиде в морето всичко. А вие постоянно ли живеете тук? Постоянно съм тук, да. От Добрич ли сте или не? Не, софиянец съм.